Традиционното есенно търговско изложение с любов към българското отново е във Враца. В планирните дни от 9 до 14 ноември в фойето на Драматично-кукления театър в града щандовете се превръщат в царство на българската мода. Кожени изделия, трикотаж, бижутерия, козметика и захарни изделия. Изложението представя винаги актуални за сезона стоки и колекции родно производство, ориентирани към широкия потребител с достъпни цени и специални отстъпки. За първи път в рамките на изложението жители и гости на Враца ще могат да се докоснат и до уникалните продукти от тубероза Полиантес. Маслото е като аромат нещо уникално, защото с него може да се маже лицето, тялото, може да се слага в крема, има отпускащ ефект, затоплящ, релаксиращ, подобрява кръвообращението, влиза в най-хубавите парфюми, които парфюмерията използва. Всичко е наше производство на Lavande Group и го предлагаме на клиента. Проявяват интерес, определено това е ново. То не само за врачани, за българите е ново като продукт. Силно представяне имат щандовете, предлагащи мъжка и дамска мода, спортни и трикотажни облекла, якета за есента и зимата. Не са за изпускане специалните планирани разпродажби и намаления на трикотажни дамски блузи и туники, панталони, чорапени изделия и бельо. За по-топлия сезон в момента това се взима най-много. И вече върви и памук или крата, върват и луксозните варианти, но повечето е зимната стока за в момента, защото все пак сме зимен месец. Ами автозето народа търси памучното. Памучното и предлагаме и дамско, и мъжко, и детско. Предимно памучно, има и памук с еластан, има и вълнени изделия, но памучното се търси най-много. Специално внимание обърнато и на децата. Голям избор има на бебешки, детски и юношески облекла на производствени цени. За най-малките, а и за техните родители са щандовете с разнообразни сладки лакомства. Кожените изделия се и остават един от най-търсените продукти, които винаги са подходящи и за подарък. Всяка година, откакто се провежда базара, се възползвам от възможността да дойда да напазарувам за мен и за семейството. Все по-често купувачите се ориентират към българското производство, което по качество и дизайн твърдо конкурира вносните модели. Популяризираме българското, се надяваме хората да оценят българското, да подпомогнат българската икономика, просто да оценят българското производство. Трябва да се предпочита българското, за да може да се запазим на пазара. Повечето от стоката е българско, производителите, български търговци и се стараем да помогнем и ние доколкото можем в тия тежки времена. Като качество, особено от Стела Рус, съм много доволна. За бельо особено, най-вече за сигурност. И за детето, и за всички вкъщи. Българското по принцип. Мисля, че тия са по-добри от колкото турските. С любов към българското е отворено за посетители от 9 часа и 30 минути до 19 часа. Изберете българските производители.